кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Утре Общински съвет Сандански ще проведе своето редовно заседание. В проекта за дневен ред са залегнали 44 предложения. Част от тях пред нас представи председателят Георги Батев. Финансовото състояние на Общинското ВИК дружество УВЕКС ЕООД е една от точките, която ще бъде разглеждана на утрешното редовно заседание. Една широко дебатирана тема от доста време, както сред колегите в Общински съвет, така и сред обществеността в Сандански, тъй като всички бяхме свидетели в летния сезон, множеството аварии, които ежедневно ни съпътстваха, и относно начина, по който биха могли тези аварии да бъдат предотвратени и начина, по който водното дружество трябва да кореспондира с общината и да действа съвместно с общината за отстраняването на тези аварии. Като цяло този проблем е доста деликатен от гледна точка на това, че финансовото състояние на водното дружество, както е известно на почти всички, че самото дружество не е в добро финансово състояние, не се намира в добро финансово състояние, като реално причините за това, смея да твърдя, че са много, причините за това са натрупани във времето назад. Така че ще дебатираме, ще изслушаме господин Димитров относно неговите виждания и доклада, който той е внесъл относно състоянието на ВИК дружеството, и ще се търси някакъв начин, дали със създаване на временна работна група, в която да включва експерти от администрацията, от УВЕКС ЕООД и колеги членове от Общински съвет, да се търси начин за изход от тази ситуация. Единственият изход минава през увеличение на цената на водата. Още две точки, свързани с закупуване на специализирана техника за нуждите на регионалното депо за неопасни отпадъци и Общинското дружество Стройком Транс ЕООД, са предизвикали интерес и интензивни дебати по време на постоянните комисии и председателския съвет. Председателят Георги Батев очаква въпросите да продължат и по време на редовното заседание. Притесненията на колегите общински съветници бяха единствено и само относно произхода и източника на финансиране, как би могла общинска администрация, нали, съвместно с Стройком Транс, с Общинското дружество, да придобие желаните от тях машини, и в едното беше компактор и булдозер, за другото се говореше, ако не се лъжа, за вариопреса, която да бъде и не изцяло нова, а втора ръка. Имаше становище от общинска администрация относно предоставено на колегите общински съветници относно произхода и източника на финансиране, като това, което са заявили от администрацията като начин, от който биха могли да дойдат средства за закупуването. Едното е безлихвен заем от ПУДОС, другото е средства за капиталови разходи, държавно финансиране в бюджета на община Сандански, финансов лизинг, обикновен 5 годишен, разплащан от собствени приходи, данъчни отстъпления от такса смет, така наречените отчисления, но не е конкретизирано реално. Нали, дадени са възможни варианти, но не е конкретизирано реално откъде би могла да дойде сумата, която е належаща за закупуване на въпросните машини. На заседанието ще се разглежда и предложението на доктор Андрей Миладинов относно приемането на нова наредба за реда и начина на отпускане на еднократна безвъзмездна финансова помощ в полза на физически лица от община Сандански. Идеята е да се регламентира начина, по който да се изплащат финансовите помощи по молби на граждани. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.